Уважаеми зрители, отново е неделя и вие отново сте с нашото предаване Студио 18. Днес, макар че е неделния ден пред разполага, разбира се, към позитивни мисли, към това да си стоим вкъщи, при нас вече надявам се да се е превърнал в навик стоенето вкъщи и не само в неделя, но изобщо да изпитвате подобни позитивни чувства от това, че споделяте семейни уют с най-близките си хора. Ще се наложи с днешното предаване, разбира се, да ви накараме да се замислите и за други неща, но го правим само единствено с една цел. Да се вземат мерки, разбира се, да се върнем към нормалния си начин на живот. Възможно по-бързо, възможно по-лесно и възможно по-безболезнено. Аз отново съм в студиото, а моят колега Стефан Иванов, на когото казвам здравей, е така дигитално заедно с нас. Как си в неделя? Добър вечер на тебе, на екипа, на зрителите. Благодаря се така добре, нормално, спазваме всички изисквания, седим вкъщи, опитваме се да продължаваме живота си по стария начин, къде успяваме, къде не, но се стараем да бъдем отговорни. Да призовем и хората, разбира се, това време, което имат в къщите си сега, наистина да го използват колкото и да се притесняват, нека да го използват пълноценно, да обръщат повече внимание на децата си. Сега е момента да четат повече книги, защото наистина сега се появява това време. А ние с теб започваме да бистрим, да започваме с икономиката. Така или иначе, това отново ще доминира и днешното ни предаване. Изцяло ще доминира и нашия разговор с теб и то е напълно нормално да бъде така. Абсолютно си прав. На първо ниво, разбира се, основната грижа на хората е здравето, всичко да премине, то рано или късно ще премине. След това обаче ще дойдат големите проблеми, които в момента все още само виждаме тяхното начало. Вчера, например, имаше една доста интересна информация, която аз проследих, която се казваше, че само за последната една седмица в Съединените щати, които са вече са окото на бурята по отношение на вируса, са загубени някъде около 1 милион работни места за 7 дена. Тук обаче, за разлика от структурата на нашата икономика, това са предимно ниско квалифицирани работни места. Хора, места работи, които биха вършили всеки друг човек. Тоест, първото нещо, което се съкращава, са нещата, без които можеш, за да продължи бизнесът ти успешно. При нас проблемът е, че ние можем да закупим качествени работни места, на които работят хора, които имат образование, опит, специализации по въпроса. И това е много опасно. Искам обаче да се спра на един друг въпрос. Само преди да продължиш, много ми се иска да уточним нещо. Понеже слушах и журналисти, очевидно не познават механизма. Те питаха и те репортажите за хората, които се редят да се регистрират в бюрата по труда, е, нали, какво ще правите с тези хора? Само да обясним. Тези хора, благодарение на своите осигуровки, които са плащали, са осигурявали за фонд безработица. През следващите 8 месеца, след като са съкратени, те ще получават 80% от работната заплата, която са получавали. Тоест, това е механизъм, който не е свързан пряко с тази криза. Това е механизъм, който е изграден. Социалните ни системи работят добре в тази насока, така че не е толкова страшно за хората, които ще бъдат съкратени. То е страшно за икономиката, но за самите хора следващите 8 месеца ще продължават да получават доходи. Очевидно, повечето не са наясно и не го знаят това нещо, затова го уточняваме така. Да, и нека, щом сме го уточнили така добре, нека да направим един призив. Беше удължен срока, в който може да се подават тези заявления за хората, които са загубили работните си места. Не е нужно да се блъскате сега в най-големия пик на заразата, който идва, за да си навлечете освен икономическите и здравословни проблеми. Спокойно може да изчакате след това всички средства, на които имате право, ще ви бъдат преведени. Социалната система има достатъчно средства, за да може да бъдете спокойни за това. Преди малко започнах, сега ще довърша, че историята познава това, че всяка криза има своята цикличност. Различните кризи са различни по отношение на своите цикли, но най-интересни и най-лесни за предвиждане от гледна точка на причините, които ги предвиждат, това са икономическите кризи, световните икономически кризи. Световни икономически кризи в 20 век има поне 2 или 3 доста големи. Първата е края на 20-те, началото на 30-те години на века, когато за ужас на най-развитите държави, тя удра богатите държави, тези, които вече са излезнали на борсата, тези, които вече имат най-развитото производство, по-изостаналите не я усещат толкова сериозно.
има потресаващи картини на хора, които с фракове, цилиндри, вратовръзки, изключително богати до преди известно време, се редат на опашки за чорба и за храна. Тоест, те само за седмица-две са загубили всичко, фалирали са, има десетки хиляди официални самоубийства, над 50% от економиката на най-засегнатата от тази световна финансова криза държава Съединените американски щати фалира. Над 50% от фирма. След това една от големите кризи, които беше, тя обаче беше парадоксално предизвикана от нещо точно обратното, от свръхпотреблението, от прекалено бързото разширяване на средната класа, която не отговаряше на финансовото състояние на света. Това беше кризата, която си спомняте, започна 2007 година, която продължи също около 7-8-9 години, която в голяма част от държавите по света, но най-вече в свободните икономики, понижи цените и стандарта на живот на хората. Много голями хора. И едва преди, може би, години и половина-две се възстановиха цените на нивата, на които бяха преди да изпаднем в тая криза. За съжаление, сега влизаме в една трета криза, която не можем дори да прогнозираме за нейните мащаби, защото тя все още не е преминала от гледна точка на пика на здравните случаи и на много други аргументи. Но има нещо много важно. Така както има математически модели за прогнозиране на развитието на кризата в здравния аспект, така също има достатъчно качествени подготвени хора, които могат да прогнозират и развитието на икономическите кризи. Ние трябва да се допрем до техния потенциал, до техните умения. В България има такива хора и не можем просто да се лишаваме от тяхното експертно мнение. Искам да кажа, че българската икономика е много интересна икономика, защото тя има една от най-големите възможности в рамките на икономиката на Европейския съюз да се реорганизира бързо и успешно. Тоест да пренастрои, така да се каже, своите производствени мощности от една на друга, от един на друг приоритет. Например, според мен, нещото, което в голяма степен ще бъде проблем за следващите месеци, може би година, две, три, това е чисто, ако щеш, продоволственото осигуряване и изхранването на голяма част от населението. България, въпреки всичко, има възможности, така както са умя за нула време да започне да шие маски и да изпраща облекла на двойно-тройно по-ефтини цени и то по-качествени от тези, които пристигнаха. По същия начин ние можем сега, защото може би нашите зрители не знаят, но Полша и Франция, това са тете най-селскостопански държави в Европейския съюз, които всяка година удрят по масата, изискват едни дотации, допълнителни плащания за техните фермери, което практически ги поставя в привилегировано положение спрямо нашите. Нали? Сега вече идва момент, в който тези привилегии няма да са на първо място. И тук вече, наистина, ако ние имаме възможност да реорганизираме по отношение на селскостопанство, на животновътство, нашето производство, считам, че в много голяма степен бихме могли да се превърнем в голям основен фактор в Европа, такъвто сме били, ако щете и преди Втората световна война. Само за да олицетворим всъщност тази криза, за която ти говориш, и Шотландия, и Великобритания като цяло, но основно Англия и Шотландия в момента са вдигнали изключително заплатите, които предлагат на общите работници, на тези, които са берачи в оранжериите, защото сега има реколта за обиране и няма хора, които да я оберат. Предлагат чартери и така нататък и слава богу, здравия разум на повечето европейци е такъв, че да ги съхрани, т.е. да не пътуват. Но тази криза всъщност вече наистина започна и България може да се умее, всъщност запазвайки си своята работна ръка тук, да излезне почти безболезнено от нея. Абсолютно. Единственото нещо, което трябва да имаме като подготовка, за да можем успешно да направим това преструктуриране на българската икономика, това е решителни действия от смели хора. Значи в момента отново идва времето на визионерите, на хората, които не се притесняват от това какво ще кажат хората, какво ще каже общественото мнение, а просто вършат това, което трябва да вършат, без да мислят за последствията от това. В кризи винаги е така. Много е лесно да управляваш, както се управляваше по времето на Симеон Сакскобургготски, когато имаш, дето се шегувахме с един приятел, на улицата да минеш на някакви да му поискаш 500 лева, преди да се запознае с тебе, ще ти ги даде назаем без никакъв проблем. Когато се чудеха къде да дават излишъците, когато просто икономиката вървеше дори и без ти да ѝ помагаш. Тогава е лесно да управляваш. Много е трудно да управляваш обаче в такива моменти, в които кризата е голяма
В България проблемът е още голям, защото ние освен всичко друго имаме криза на доверие към политическия елит като цяло, което намалява желанието на обществото да бъде солидарно във взимането на решения. Да, умишлено се дистанцират от взимането на тези решения. Аз тук искам само да отворя една скоба. Много ме дразни напоследък това, което се говори, примерно с депутатските заплати. Те се увеличават не защото те си огласували, а защото са увеличили всичките заплати в публичен сектор. Тоест, там имаше едно 10% увеличение. Но кой плаща от тестовете на депутатите? Аз искам да попитам кой въобще, който е трябвало да бъде изследван, всъщност си е платил теста за коронавирус. Абсолютно никой. Такава не е здравната система. Това значи солидарния здравноосигурителен модел, своите плюсове и минуси, той това предоставя. Предоставя възможност всички да бъдат проверявани. И няма нищо по-нормално тогава, когато в пленарна зала в Народното събрание очевидно не се спазват мерките, защото е невъзможно и депутатите са на много близко разстояние един от друг. И след като имам положителна проба, ето видяхте още две такива последствия излезнаха, т.е. ние имаме трима души, които са разболяли. Нормално всички тези, които са застрашени, да бъдат изследвани по някакъв начин. То добре, че разредиха заседанията на този парламент, защото най-вероятно сега щяхме да говорим, може би, за много повече заболели, отколкото трима от 240. И понеже, нали, обясняваме колко са лоши, това е един пример, за това не искам да ги героизирам по никакъв начин, но в крайна сметка това са хора, които само защото има нужда от тяхната намеса, защото всички промени, които се случват, трябва да минат през парламента, ходят на работа, застрашавайки своето здраве и неглижирайки всички препоръки на щаба, но това е полезно за всички. Така че следващия път, когато излезнем и започнем да говорим по този начин, нека да се замислим, разбира се, и за от другата страна. Винаги много ме е дразнал този популизъм и другото, което, нали, е много важно. И аз се замислете, когато говорим за дарения, всъщност, поне в социалните мрежи, непрекъснато някой излиза и казва, нека общинските съветници, депутатите, министрите или този или онзи да си дари заплатите. В крайна сметка, специално при депутатите, това им е единствения трудов доход и те даряват голяма част от него в момент на криза. Но не е ли малко смешно, хем да искаме те да бъдат наказани, хем да ги линчуваме, хем да казваме колко са лоши, как нямат нищо общо, виждате ли, с обществото, хем тях да търсим да си даряват заплатите. Нали, малко лицемерно ми изглежда на мен. И в крайна сметка, нали, никой не отива да кара обикновения човек да дарява. Отиваме да караме онези, които са и застрашени. Така че, нека проявим толерантност в тази ситуация и да трезво да разсъждаваме по въпроса. Да, тези разсъждения, обаче, за които ти говориш, те са ирационални. Те не могат да почиват на логично мислене, те почиват на желанието лошите да бъдат наказани. И от тази гледна точка много трудно можеш да разграничиш част от лошите и да ги направиш добри. Просто в менталитета на човека, в мисленето на човека, винаги така са подредени нещата, че във всяка ситуация, в която има тази възможност, е по-лесно да обвиниш друг за собственото си неблагополучие. Това е абсолютно обяснимо. То не е дори национална черта. За да завърша това, което казах преди, как може да станат тези неща, искам да кажа, че сега е много добър момент, в който трябва да се види доколко наистина хората, които управляват България, имат желание да използват цялостния капацитет на нацията, а не само да се опрат на верните си другари. Всички, които в момента имат конкретни предложения, ама разбира се, говоря за експертно подплатени, не просто за някакви лозунги, би трябвало да бъдат изслушани. Всички предложения трябва да бъдат взети. Има много групи от хора, които работят в момента, анализират ситуацията, правят своите предложения. Ето част от нещата, които ви казвам, са разработени от Движение демократично действие. От Обединени патриоти чух доста интересни неща. Вчера по телевизията също имаше доста интересни предложения от Христо Иванов от Демократична България. Всички тези неща, които се правят като конкретни предложения, трябва да бъдат приети не са да приемеш, както приеха на БСП някакви текстове, само и само да участват в някакъв консенсус, защото в тях може да има наистина нещо рационално. По отношение на земеделието, нещо, което е много важно, което искам да кажа, а не се знае от това. В България някъде около 82-85% от данни на организациите, които се занимават с това, не съм си го измислил аз, са във владение от земите, селскостопанските обработваеми земи, са във владение на между 300 и 320 човек или фамилии. Какво означава това? Говоря, разбира се, и за аренда, не говоря само за собственост. Това означава, че така наречените едри собственици в сферата на земеделието,
така разполагат с огромната част от земята в България. Това може да се окаже много голям проблем в дългосрочен аспект, ако ние приемем да се развием в тази посока, в която преди малко говорих. За съжаление, тази система на субсидиите, на раздаването на калпак, което много често така ме кара да бъркам Европейския съюз с Съветския съюз, в голяма степен разврати част от българските производители и научи, че не е важно да се бориш там да си съхраниш еди какво си да ги развиваш, трябва да си засееш, да се отчетеш като хората и да си вземеш парите. Сега идва време, в което наистина трудолюбието също може да бъде изключително положително и ние трябва да използваме това. Българският народ, въпреки всичко, все още е запазил уменията си да работи, да се развива, да влага от себе си. Най-малкото поради факта, че в последните години ние сме имали такава съдба, че винаги трябва да правим жертви, да изчакваме. Не сме свикнали да живеем на широко. Вие представате ли си? Аз имам много близък приятел, който живее в Великобритания и който беше шокиран, изпращаше ми, той гледа нашето предаване, сигурен съм, че сега гледа, изпраща снимки на празни складове в Великобритания. Вие представате ли си какво означава това за представители на една такава горделива нация, нация, която е била една от най-големите империи в света? Ние поне не сме свикнали на такъв разкош. Ние никога не сме имали такива прекалено големи очаквания. Да, абсолютен факт. Аз предлагам ти тук да сложим точката на днешния обзор. Надявам се това, което сме ви казали, наистина да ви е накарало да се размислите върху темите, да помислите за своята лична отговорност, защото това те първа ще става изключително ключово за напред в тази криза. И разбира се, останете с нашето предаване, с нашата програма, защото ви очакват още доста интересни неща. А сега време е за кратки новини.